нитрати във водата във Велико Търновско. Кои са населените места? Подробностите след малко. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Ина Виденова, ето какво ще видите. Хора с увреждания в Добрич с протестна декларация заради разпределението на държавните субсидии. По-високи такси във Велико Търновския университет от следващата учебна година. В 7 населени места във Велико Търновска област питейната вода е с превишени стойности на нитрати. Това съобщиха от регионалната здравна инспекция. Изследвани са и минерални водоизточници, а в едно населено място от областта е въведен режим на водата. През месец март инспекцията е проверила питейната вода в общо 19 населени места. Експертите са изследвали 17 проби на питейна вода от консуматорите от централно водоснабдени населени места и обектите с ведомствени водоизточници. От тях 7 броя не отговарят на наредба номер 9 за качеството на водата, предназначена за питейно-битови цели. Те са в селата Стефан Стамболово, Иванча, Орловец, Полски Сеновец, Совата, Каранци, Батак и в град Сухиндол. Търновската е хубава. Колко години. Някой път се усеща някаква миризма на, какво да ви кажа, има някакъв мирис и тъй някой път. Ние ще имаме кана за пречистване на водата. Не пия от нашата вода. Не ми харесва. Тоест от чешмата ни пие? Не пие, ползваме само за миене. Почти не пие. Защо? Пия минерална. Тоест не ви харесва водата от чешмата? Малко е твърда, аз съм с един бъбрек и затова се предпазвам малко. От РЗИ Велико Търново са изследвали 3 проби вода от минерални водоизточници по микробиологични показатели, като от тях една не отговаря на изискванията на наредба номер 14 на Министерството на здравеопазването за курортните ресурси и местности. В едно населено място в областта, Еленското село Майско, има режим на водоподаването. С 8 на 100 е урязан приемът на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Това стана ясно след последното заседание на Министерски съвет, когато бяха утвърдени приемът на студенти и таксите за обучение в държавните висши училища. Правителството одобри и исканото от вузовете увеличение на таксите за обучение в някои професионални направления, което е средно с 13,6%. Общо 2005 са местата за първокурсници, бакалаври по държавна поръчка, които получава Великотърновският университет. За учебната 2017-2018 година университетът е предложил на Министерството на образованието и науката план прием с 2536 места. Той включва още обучение на 180 бакалаври, 20 магистри, 98 магистри след образователно-квалификационна степен бакалавър и двама докторанти редовно обучение за българи, живеещи в чужбина. В Търновската Алма-Матер най-голям е скокът на таксата за магистър в професионалните направления от областта хуманитарни науки редовна форма с 250 лева, а най-малко с 20 лева в редовната форма на професионалните направления администрация и управление, туризъм, икономика, филология, философия и история и археология. В 4 висши училища, сред които попада и Великотърновският университет, има и намаление на таксите за студенти. Лидерите на добричките организации на хората с увреждания излязоха с декларация за нов и адекватен закон за тяхната интеграция. Те настояват държавните субсидии да се разпределят между всички, а не да се съсредоточават в един или два съюза на инвалидите. По повод Международния ден за протест на хората с увреждания 5 май, председателите на 5 добрички организации на инвалидите приеха декларация с искания за индивидуален подход и адекватна оценка на потребностите им. Напоследък чуваме политиците как застрашително и безсрамно заплашват и ще посегнат към пенсиите на инвалидите. Тоест хората, които са в тази група, която не може да отреагира. Аз също съм съгласен с така идеята да бъдат преразгледани много от телковите решения. Защото има действително много фалшиви издадени телкови решения на една голяма част от ромските общества.
хора, които злоупотребяват с тези телкови решения и източват по един или друг начин тази система. Те настояват още за достъпна архитектурна среда, пълен достъп до продукти и услуги в рамките на Европейския съюз, повече средства и гъвкавост на програмите за личен и социален асистент. Щъркелов ден е денят, в който осиновеното дете среща своите родители. Страната, партньори на Българска асоциация Осиновени и осиновители се включиха в инициативата за отбелязване на празника. В Шумен това стана с арт-ателие за деца и родители в комплекса за социални услуги. По време на срещата родители и деца писаха и рисуваха своите послания един за друг, след което си ги връчиха и заедно създадоха картина на своето щастие. Всеки човек желае, разбира се, да стане родител. И поради една или друга причина понякога се налага това да е пътят на осиновяването. Но в крайна сметка смисъла на всичкото това е да дариш едно дете с любов, с семейство, с грижи, обич, внимание и да го така израстиш като една личност. Сред родителите, които посетиха двете арт-ателиета, бе и Юлиана Гроздева. Тя има син, който е на 34 години, но също така и приемен родител. През 2013-та малката Галина идва в семейството и едва 10 дни след като се е родила. Никой от кандидат-осиновителите не пожела да я вземе, тъй като тя не понеси ваксината, една от ваксините не понеси и започна детето да получава епилептични припадъци и просто никой не искаше да я вземе. Решението за осиновяването дошло спонтанно, казва Юлиана. На семейството отнело едва няколко минути, за да го решат. Синът ти също подкрепил идеята. Като че ли това е най-важното нещо в живота ми, което свърших до сега. Непрекъснато така се държи в кондиция. Няма тази енергия, която човек има на 25 години, да речем. Но въпреки това, си е цяло истинско щастие си е направо. Емоция. За миналата година в регистъра за пълно осиновяване в Шуменска област са вписани 90 деца. Осиновените деца от български семейства през изминалата година са 21, а 10 са заминали за чужбина. Община Троян е първенец по рейтинг на активната прозрачност в Ловешка област и е на трето място сред повече от 500 институции в страната. В същото време община Ловеч от 14-то слезе на 202-ро място. Резултатите са от националното годишно проучване, направено от програма «Достъп до информация». В сравнителния рейтинг община Троян за година се е скачила с 8 позиции нагоре, докато община Ловеч е паднала с 188 места. С по-добри резултати община Тетевен, която е на 24-та позиция при 167-та за 2016. Общините Ябланица и Летница са с доста позиции по-надолу в класацията. Ябланица от 72-ро място е отишла на 114-то, а Летница от 38-мо е слязла на 138-мо. Община Луковит е с малко по-добри резултати относно прозрачността, като от място 200 се е скачила на 118-то. Община Огърчин е с 4 позиции по-нагоре и е на 116-то място. Най-зле сред общините е Априлци, която заема 354-то място или 26 позиции надолу в сравнение с миналата година. По-лош рейтинг има и областната администрация, която е на 336-то място при 264-то за миналата година. 250 участници ще се включат в международния фестивал «Друмеви театрални празници. Нова българска драма в Шумен». Той ще бъде открит официално на 11 май в Драматично-куклен театър Васил Друмев. Пред шуменската публика и гостите на града ще бъдат представени 11 спектакъла. 6 от тях ще се играят на голяма сцена, а 5 на камерна и в залата на Младежкия дом. Наистина това е една богата палитра от хитови спектакли, от така значими автори, творци, които по един или друг начин обществеността на града ни ще има възможност да се докосне. В първия ден на откриването в регионална библиотека Стилиан Челингиров от 11 часа ще бъде представен и авторския вербатним спектакъл «От тук започва България». Фестивалният огън ще бъде запален пред паметника на Добри Войников до театъра в 18.30 часа, а откриването на празника ще започне с моноспектакъла на Марио Скуркински «Черното пате» по Николай Хайтов. По време на фестивала с постановки ще се представят Народен театър Иван Вазов, театър 199, както и театрите на Плевен, Пазарджик, Шумен, Благоевград и Пловдив. Ще участва и Държавният академичен театър Тулу
Толстой от Липецк, Русия, както и студиото за документален театър Vox Populi. Закриването на фестивала и връчването на наградите ще е на 16 май в 21 часа в голямата зала на театър Васил Друмев. Оставаме на тема образование. Ден на отворени врати Европа в моя регион се проведе днес в Младежки център Добрич. Представители на различни училища от Добрич презентираха своите успешни проекти и постигнатите резултати. Събитието бе организирано от областен информационен център Добрич. Най-новите проекти на средно училище Димитър Талев, спечелили финансиране по програмите Коменски и Еразъм, бяха представени от Даниела Еленкова. Училището е едно от най-активните в привличането на инвестиции от европейските фондове. Един от проектите, по който работи училище Димитър Талев, се казва «Моята Европа, моят живот, моето бъдеще». Той се фокусира върху културното наследство на страните партньори, които са Португалия, Полша, Румъния, Хърватия и Гърция. Около 300 ученици от 15 до 19 години ще повишат езиковите си познания и тези по информационни технологии, чрез дейности в различни сфери – култура, спорт, кулинария и други. Един от крайните продукти е дърво на европейската интеграция, което в различните училища ще изглежда различно. Може да бъде наистина изработено дърво, по което да бъдат поставени всички снимки на известни личности, спортисти, музиканти, които ще бъдат включени в нашите продукти от проекта. Добромир Русев представи един приключил, но изключително успешен проект «Спортът грижа за нашите деца», обхванал 900 момчета и момичета от всички училища в Добрич. Направленията бяха три вида спорт, най-популярните с традиции в нашия град – волейбол, хандбол и футбол. Като най-интересно беше на професионална ученическата лига по футзал. Освен с екипи и спортни съоръжения, децата са мотивирани и с самата организация на мероприятията. И към нещо любопитно. Кръстиха тигърче в зоопарка в Ловеч. То вече носи името Тимур. Кръстница му е 7-годишната Преслава Методиева от Ловеч. Тигърчето Тимур е едно от двете животни, които пристигнаха в Ловеч през януари от зоопарка в Пазарджик. Другото си е дошло с името Рая. От около месец тигърчетата са във външните заграждения и радват посетителите. В зоологическата градина ден преди Великден се е родил и Як в семейството на едрите чифтокопитни. Малкото е от женски пол. Як не се е раждал в Ловеч близо 20 години и това е рядък шанс, тъй като родителите са на възраст. Любопитното е, че женската вече няма майчин инстинкт и това наложи отглеждането да става с биберон. През деня малкото якче е на свобода и посетителите могат да го срещнат из алеите, както и да се снимат с него. В зоопарка има и новородени диви прасенца, които са само на месец. Завършваме със спорт. Балканското първенство по ММА ще се проведе на 12 и 13 май във Велико Търново. Участници от България, Гърция, Турция, Албания, Румъния, Азербайджан и Иран ще се състезават в Двореца на културата Васил Левски. Петъчният 12 май е отреден на техническата част, а първата битка започва в 9.30 часа на 13 май, събота. В 11 ще е официалното откриване, а по програма двубоите продължават до 16 часа. Балканското първенство е организирано от Българската и Балканската федерация по ММА с подкрепата на община Велико Търново, а входът за събитието е свободен. Участниците в Балканското първенство са от всички възрастови групи – до 14, до 16, до 18 и над 18 години. Най-малките състезатели са 12 годишни. Категориите са от 30 до супертежката над 120 кг. В първенството ще се включат и около 20 жени, а сред най-интересните ще е двубоят в категория 52 кг между румънската медалистка Ралица Донеско и Антония Калъчева, която е медалистка от Европейското първенство по ММА, провело се преди месец в София. Очаква се в Търново да пристигнат 260 състезатели от 7 държави. Целите, които са представени, са поставени пред нашите състезатели и треньори. Съвсем нормално е вече трета година, 3 години поред нашия отбор да печели отборната титла на балкански, на всички балкански първенства и съвсем нормално е тази година целта пред нашия отбор и още повече сме домакини на Балканското първенство да спечелим и отборната титла и тука.
Отборът на Българската федерация по ММА е на второ място в световната ранглиста. През 2014 година федерацията получава лиценз от Министерството на спорта и само за този период клубовете по ММА в страната вече са 37. Федерацията има 95 медала от европейски, световни и балкански първенства. Следващата година ще кандидатства и за световното първенство по ММА за мъже и жени. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Инна Виденова, приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.